Здравейте! Наближава Великден и ако вече ви е омръзнало да месите всяка година традиционните кознаци, днешната рецепта е точно за вас. Ще приготвим нещо като малки кознаци, козначни кифлички, в които ще сложим крема сирене, ягоди и малко мента. Рецептата е невероятно лесна, бърза за изпълнение и изключително сполучлива. Надяваме се тя да ви хареса, затова останете с нас. Ние сме Безрукова и започваме. Първо ви трябва топло мляко, топло, но не горещо. След това слагаме една кафяна лъжичка сол, няколко лъжици от захарта, не всичката захар, първоначално, и разбиваме. Добавяме едно пакетче сухо мая, това са 7 грама. И отново разбиваме. Трябва да се получи еднородна смес. Сега трябва да добавим едно яйце. Може да добавите и само жълтъци. Става дори по-хубаво, защото когато са само жълтъци, тестото ще стане по-жълто. И всичката останала захар, както и едно пакетче ванилина захар. След като съставките се смесят добре, ще добавим брашното, като трябва да го пресеем. Трябват ни приблизително 400-450 грама брашно. Сега трябва да замесите тесто. В началото то е малко лепкаво. Ако ви се стори много лепкаво, добавете малко брашно. Слагаме масло. Ще сложим маслото на 3 части и ще го месим, докато всяка от частите добре поеме в тестото. Ако не ви е удобно го месите в купата, можете да си го месите на плъта. Ако не можете да месите, после го ударите ето така в плъта. Въобще ни трябва да се получи ето такова гладко, което съвсем леко може да лепне все още, но не трябва да е лепнещо тесто и не трябва да е много тежко. Сега това тесто го правим на топка и сега ще го покриеме с една кърпа и ще го ставим на топло в продължение на час и половина, докато отвои или отрои обема си. Минаха 1 час и 10 минути. Погледнете колко много се увеличи обема на нашето тесто. Вижте отвътре на какви навредни конци е. Добре, сега ще му извадим въздуха и ще го разделиме на 8 части. На този етап вече тестото не лепне по никакъв начин, така че аз ще опитам да го разделя на ето такива еднакви части. Важно е да са еднакви, за да могат да се изпекат едновременно. И сега ги оформяме, завиваме ги ето по този начин и се опитваме да ги направим кръгли. И ги подреждаме с разстояние в една тава. Завиваме ги отново с кърпата и ги оставяме за още 20 минути на топло. Сложете една 125 грама крема сирене. Към него ще добавим бълтъкът от едно яйце. Жълтъка ще го оставим за намазване. 40 грама захар и 2 пълни супани лъжици, препълнени бих казала, за квасена сметана. Разбийте до гладка смес, ето така трябва да изглежда сместа, която ще бъде в центъра на нашите кифлички. И оставете в хладилника, докато не ви напухне тестото. Както виждате, обема на нашите кифлички се отвои от Рио, затова трябва да махнете, ако са повече, тъй като ги изплескаме с чашата, за да можем да сложим плънката, те ще станат още по-големи. Можете да намажете чашата с масло, за да не залепва, но това тесто не лепне вече на този етап от създаването си, така че няма проблем. Смесвам една супена лъжица мляко с един жълтък. Трябва да го смесите добре и с тях ще намажа крайчетата на нашите кифлички. Междувременно трябва да загреете фурната на 180 градуса без обдухване, за да е готова за печенето. В всяка от тези дупки трябва да сложим по една пълна лъжица от сместа, която приготвихме, така че да се изравни приблизително до нивото на борчето. Горе ще сложа в единият край сладко от череши.
А ако имате плочета, още по-добре. Кифличките са готови, сега отиват в фурната, за да ги изпечем. Тези невероятни козиначни кифлички, както видяхте, се приготвят изключително лесно. Могат да заместят дори козунаците във вашето семейство. Плънката от крема сирене, ягоди, ментата, която слагате накрая, са просто невероятни и ги обготяват изключително добре. Надяваме се да ви е било интересно днес с нас. Ние сме Безрукова. Довиждане!